Това, че имам талант, разбрах от малък. Имах любопитство и отношение изобщо към изобразителните изкуства, към музиката и така нататък. Неща, които винаги са ме вълнували от дете. В семейството има такива традиции. Една част от семейството се прадядо ми, на който носа фамилията, е бил художник текстилен. И аз така може да се каже, че наследих неговия занаят. Завърших такова училище в София с художествен текстил през 68 до 72 година и след това се готвих с мои приятели за академията няколко години и кандидатствах. Не ме приеха, но продължих да се занимавам с рисуване, като преди това, разбира се, известно време работих в един завод като техническо лице и след 6 години разбрах, че няма да ми е това професията, че ще се занимавам само с рисуване и от раз излезнах художник на свободна практика и от тогава 35 години това е моята работа и моя живот. Всъщност 35 години се занимавам само с рисуване, с рисуване си изкарвам парите и хляба, с тях успях и да изуча дъщерите си и момента може да се каже, че вече малко по-спокойно рисувам и работя само за изложби и за галерите, които давам картини. Специфичното в професията текстилен художник е десенаторството. Това са проекти, които се правят за изработка на килими, предета, десени, които като се направи проекта, след това се прехвърля върху милиметрова хартия, която има специална машина, която изработва карти и прехвърля по технически начин рисунката върху плата. В края на краща това е усещане към цвета, към формата, стилизиране на нещата, а и винаги ме е занимавало да изразявам своите идеи в своите картини с символи и знаци, които всъщност подкрепят идеята за това какво искам в край на краищата да кажа на драгия зрител. По принцип се мисли, че съм един художник-символист, който използвайки символи и знаци, изразява своите идеи. Няколко от темите, които разработвам и съм разработвал във времето, това е един цикъл от врати. Всъщност, всеки има своята врата. Вратата е начало и край и всеки оставя своят отпечатък върху него. Смисъла и на своя живот. Това са неговите срещи в живота с близки, семейство, хора, с които общува, приятели. И всичко това остава един отпечатък в неговия живот, който той остава отпечатък върху своята врата. С семейството, с децата, които е създал, работата, произведенията на изкуство. И това е неговия отпечатък за край на живота. Когато вратата се затвори и оставя това, което всъщност е постигнал или оставил като знак в живота. Друга от темите, които разработвам, това е един цикъл от зараждане на живота, от напречния разрез на нара, от семето се ражда живот. Аз, разбира се, изграждам своите картини от фигуративни композиции, с които подкрепям тая идея, любовта, която ражда живот. Нара, защото имам най-голямата нарова градина. България, предполагам, друга по-голяма нарова градина няма, която е садена от баща ми преди 80 и повече години и дръвчетата
Измръзваха на два пъти. 62-а година бил съм ученик първи или втори клас, съм ги били с прътове да падне леда и не успяхме да ги спасим, разбира се, отрезахме ги, но корените са запазени и те продължиха за нула време да се възстановяват. Така и 2002 година, след 40 години се получи подобно на статута за замразяване. И оттам и инспирацията всъщност от наровете около моята къща, които са над 120 дървчета, над 4-5 тона нарове. Правя едно нарово вино, което е по-добро от най-хубавото грозде да се получава. Невероятно е и като атмосфера, самата среда. Правил съм там сбирки на много поети, които от мелнишките поетични вечери после идват на гости в моята къща, която се намира в Лешница, едно село до Сандански. Аз отскоро, разбира се, се върнах да живея там. Тя е фамилна къща, която реставрирахме, но не съм живял до преди 12 години, живеех в Сандански и София. И сега от 12 години съм се върнал на село, там живея на тишина, с огромния двор, с само дръвчета, които е невероятно красиво и то ме зарежда. Всъщност оттам ми идват идеите за моите картини, оттам е тая тема с наровете, напречния разрез на нара, от семето се ражда живот, един цикъл зараждане на живота. И така, всъщност от природата, аз съм голям любител на природата, и повече от два месеца прекарвам лятото в гората, в Пирин планина и различни други планини. Рила, Родопите, обичаме невероятна страна, живееме. Толкова красива е природата, че човек където и да отиде, имам чувството, че всяка точка е моя дом. Независимо от това къде ще отида, къде ще отседна. Толкова е невероятно красиво. За изкуството няма граници никъде и въобще не е никакъв проблем. По-рано, разбира се, когато беше предишният строй, така да се каже, преди 89-та година, беше малко по-трудно, да не кажа доста трудно, да излезе художник да направи изложба в чужбина, докато сега нещата са много-много по-лесни. В момента, в който те хареса чуждата галерия, представяш своите работи, получаваш поканата, изнасяш си нещата, показваш ги и когато има необходима интерес, има продажби, доволен си и ти, доволна и галерията, съответно правиш повече контакти, оттам и възможност да продължиш да правиш в други галерии, в различни страни. Аз съм правил в Испания, в Италия, в Гърция, в Македония и още много други места. Самостоятелни изложи става въпрос. Разбира се, и в много общи, които съм участвал с други колеги, в много пленери международни и наши, тук в нашата страна, които пак са сборни от различни страни, колеги художници, които се събирам основно повече по Балчикта, на морето и така нататък, Созопол, включително Сандански и Мелник. Даже наскоро правих един пленер в Сандански преди само 20 дни и се получи невероятно добър пленер. Предишната година беше с международен в Мелник, с много чужди художници и наистина там се краде занаят, така да се каже. Виждат се техники и познания на много художници от различни страни, работи се заедно, атмосферата е друга и винаги е в полза на всички художници, които участват в такива пленери, а и на местни художници, които могат да видят работата на тия гостуващи художници. Нашата страна, която в момента е в такава криза, че последните две години мога да кажа, че трудно човек може да се издържа, да се изхранва, а не за нещо повече да останат средства. Да не говорим за по-голямата част от художници и най-известна част и от галерите фалираха, просто затвориха. Няма достатъчно продажби, не могат да си платят наймите и това е трудно. Но за страни, в които това не е проблем, страни, които имат висок брутен продукт, отделят големи средства, да не говоря за страни като Швеция, която художниците са на заплата, свободно практикуващи, на заплата, с трудов стаж, с най-големите пенсии, просто всеки проект за всяка сграда, която се строи в държавата, минава задължително архитекта и има всяка точка, където трябва да има картина, отговаря определен художник. Поставят картините, той си взима парите и си пак свободен художник да си прави изложбите. Това нещо скоро няма да стане в България,
при този брутен продукт и тая средства, които се отделят, разбира се, за култура. Като имаме и предвид това, че в момента галериите в България не купуват изкуство, като изключим с малки изключения на 2-30 работи, ако са се купили от Националната галерия Кирил Методи, то другите работи остават на единствено частни лица, частни колекционери, които могат да купат работите и това е, разчита се на тях. 6 години държах една галерия в австрийския котел в град Сандански. Това беше времето между 96-та и 2002-та година, 2003-та. Време, в което бяха трудни времена и в от гледна точка на икономиката на страната и трябваше само с продажбата на моите работи средствата не ми стигаха, за да издържам две студентки в София, които учиха в Софийския университет, завършиха международен туризъм и в момента едната продължава да работи към една от тези големи вриги. Така, въпросът е, че трябваше ми допълнителна работа и работата беше това, че направих една галерия там, в която излагах не само мои работи, също работи и на мои колеги, но веднъж имах един такъв много интересен случай, който може би трябва да разкажа, че имах една изложба моя, която бях поставил в галерията и се от гости на хотела, един японски гост в хотела, влезна в галерията и толкова много хареса работите, че каза: запази нещата, сутринта идвам и ги купувам. И това беше нещото, което ми извади от релси и няма да го забравя никога. Всъщност това беше невероятен случай, в който да имам такъв клиент, който да изкупи всичките картини. Аз съм имал наистина много големи колекционери, продължавам да имам такива, които имат повече от над 20, някои повече от 30 работи. Вече фенове ми са, така да се каже, следят моите работи и от изложба на изложба, отделно в това, когато дойдат в ателието, в Лешница, си харесват неща и си събират своите колекции. Но това беше такъв наистина много, много интересен случай, който остави голям, голям спомен на мене за цял живот, разбира се, за отношението към моето изкуство. И тогава си повярвах, че мога да правя картини, иначе винаги съмнението остава. И много пъти, разбира се, в момента в ателието ми има сигурно повече от 100 работи, които съм заделял за прерисуване или за замазване на цяло, изобщо, за неща, които не одобрявам в този момент. И винаги ще се намери някой клиент, като дойде да си купуват работи и точно ще се забие и там, където аз съм ги заделил. И от всички, които според мен са добрите ми работи, няма да си харесат от тях, ще си харесат от там, от купа, който е заделен за замазване. И това винаги ме очудвало и удивлявало, но така е. Оттам разбирам, че всъщност никога вкусовете не си съвпадат на никой клиент потенциален с друг. Просто са различни, дори и на автора. Аз самия съм се очудвал по някой път в галериите, които давам в София, понеже се държи да са нагоре, да по-прилични цени да се продават и така нататък, защото хората не имат пари. И аз изтискам по-добрите работи за самостоятелни изложби или за галерии, които знам, че държат на цените и на авторите и продават работите на много добри цени. И за там искам да си представя ти най-добри неща, защото така се получава, че карате по изкуствен начин да си обесцениш работата. Художника не усеща едно нещо, когато е достатъчно силно, направено добре и че има своята цена. В такъв случай не бих искал да си дам работата. Но веднъж съм сбъркал и без да усета, в един момент гледам една моя работа, поставена на витрината на статива на една от галериите в Солунска, на Василев, в галерията. Викам, как съм му дала с тази работа? Толкова добра не съм я разбрал. И така, има и такива моменти, но като цяло давам добри неща. Не давам, разбира се, неща, които са за замазване. Добри неща, но най-добрите все пак гледам да ги запазя за изложби и тогава, когато си намерят потенциалния клиент, който е готов да заплати и цената в края на краищата, поне горе-долу, и тогава да има взаимна изгода и за художника, и за колекционера. Има такива неща, разбира се, които са оставили, които имат
спомен, връзка с някакво събитие, тогава съм си запазил някои работи за мене, но като цяло по-голяма заслуга за да се запазят хубави работи в дома ми или част от тях е най-голяма на заслугата на семейството. Александър като баща е за мен мечтания баща. Винаги, още от малки сме били заобиколени от огромна любов, от страхотна подкрепя, до ден днешен е така, и с невероятна красота. Аз, майка ми и сестра ми сме били неговите съдници, така да се каже, и ценители на неговите картини. Никога картина негова не е показвана на обществото, преди първо да е преминала през нашата оценка. Така че той ни е гласувал страхотно доверие и му се възхищаваме. Като си харесат нещо и поискат да им го подара, разбира се, с повод или без повод, но обикновено за празници, рождени дни, коледни и разни други такива, защото обикновено в нашето семейство подаръците са такива от картини. И когато вече достатъчно работи имат от мене, аз купувам, разбира се, от мои колеги. И винаги подаръците са картини, пластики, но не и дрехи или някои други неща. И по този начин съм изградил начин на отношение на всички в семейството, а и не само на моето семейство пряко, а и на моя брат и на неговите деца, които купуват картини. И не само от мене, те си купуват и от мене, но купуват си от други колеги, просто направил съм ги хора, които имат отношение. Може би бях 10-ти клас, когато той на нова година, вместо да ми подари, както на сестра ми, примерно страхотна рокля, ми подари невероятен албум с най-добрите икони от най-добрите български школи, репродукции на икони. Подари ми едно платно, снимка на Богородица, боите и каза: това е твоя подарък, от него можеш да изкарваш пари в бъдеще, така че това почвай да рисуваш. Първи момент аз бях много изненадана и казвам си: Боже, на тези години какво иска едно дете по-скоро? Не мислиш толкова много за напред за бъдещето, но първата ми икона я рисувах един месец и беше най-невероятното нещо като удоволствие, удовлетворение, какъв беше крайният резултат. Получи се страхотно, баща ми я откупи, тя си стои в къщи все още и всъщност след нея започнаха хората в Сандански да научават, че аз рисувам икони, почнаха да ми поръчват. Заедно с него съвместно правихме една църква, царските икони на иконостаса. И така продължих да рисувам около 10 години и то доста активно. Случи се веднъж на моя приятелка да постриха хотел в Сандански. Всъщност искаха естествено да сложат картини и те имат отношение към изкуството. И предложих аз да ги нарисувам вместо баща ми, просто да се пробвам. И за един месец, аз си взех отпуск, за един месец всеки ден с баща ми аз рисувам графично, почваме цветовете, той естествено коригира. Получиха се страхотни 35 платна. Всичките до ден днешен стоят в този хотел. Години след това получавах обаждания от клиенти, които ме питат: искате ли, може ли да си поръчаме да ни нарисувате картини и така, но всъщност живота ме насочи към съвсем друга сфера. Но изкуството като цяло си остава в мен завинаги. Аз го използвам в графичен дизайн, например. Изобщо във всичко около нас, в днешната ми работа, с която се занимавам, също е свързана тясно с изкуството, така че удовлетворението го имам, независимо, че физически нарисувам. Големият учител в живота ми, всъщност моята академия беше моя учител Димитър Казаков, с който съм работил
повече от 10 години, всеки Божи ден. Благодарение на него научих страшно много, не само за изкуството, за занаята, така как се прави изкуство, техники, начин на работа, организация, да може човек да постигне една силна рисунка. Просто не ме оставяше да се видиме на другия ден, ако не отидих с 30-40 рисунки от предишния ден, които трябваше да нарисувам. И аз ги рисувах до 12-1 часа посред нощ, за да имам правото да се видиме. Макар, че ние бяхме много близки приятели, не само с него, и с цялото семейство, но въпросът е, че той беше така голямия учител, който ми даде най-много познания за моята работа по-нататък в живота. В рисуването има няколко важни съвета, които съм получила от него, и те са свързани с цветовете и с композицията. Всъщност, относно композицията, това го използвам до ден днешен, не само в едно време в рисуването, но и сега в всичките рекламни материали, които правим за нашата компания и изобщо за събитията, които организирам, е, че композицията винаги трябва да бъде изградена в триъгълник. Тоест, акцента в центъра, когато погледнеш творбата, не трябва да се разконцентрира в страни, в ляво и в дясно, първо като композиция, тоест е центрирана във формата на триъгълник. И след това, цветовете, които се използват, винаги трябва да присъстват равномерно от център в четирите посоки. Тоест, ако има зелено в центъра, трябва да има примерно в единия край от същото зелено. Да има насок. Това са двете неща, които съм запомнила и които ги използвам във всяко едно отношение. Дори в интериорния дизайн, когато нашите клиенти ме питат кой цвят, мрамор или гранит да сложа, а с какъв мебел, как да го комбинирам, това също важи и за интериорния дизайн. Така че този съвет е страхотен. При всички случаи академията е от полза да се завърши, защото тя дава едни основни познания за художника, а след това той има свободата да може да се развива така, както намери за добре. Но в някои случаи, а и много от случаите, пречи на много от художниците, защото академичното образование ги вкарва в рамка и не могат да избягат от академизма. Когато не можеш да избягаш от академизма и да направиш свободни работи така, както усещаш и чувстваш, че би трябвало да станат, а психологически си промит и се вкарваш в рамката на академизма, тогава става много трудно да се прави изкуство. И се получава едно възпроизвеждане на нещата много близки и тогава се усеща академизма. Тогава, когато имаш една минимална подготовка, така както аз имам художествено училище с художествен текстил, и голямия учител, който си има, който не една, 10 академии съм получил, защото ежедневно съм бил до него. Виждал съм как прави работите, крал съм за наята, дет се казва, от най-добрия. И тогава, разбира се, човек е по-добре и печели това. Но за да се получат добрите неща, трябва да има и наистина дар. Това, което казваме, 1% трябва да имаш дарба, но трябва да го имаш. Без този процент не става. Другото наистина е труд, наистина много труд. И аз мога да кажа, че в своя живот за 35 години повече от 6000 картини съм нарисувал, от които над 3000 са в чужбина излезнали, продадени и така нататък, другите в България. И в момента има в галериите в София над 10, които давам, Варна, Бургас, Созопол и други градове в България, Пловдив. Повече от 150 картини има по галериите. И още 200-300 в ателието. И сега в момента съм пред изложба, която ще показвам в близките времена, и съм довесъл повече от 30 работи, които ще влезат в последната изложба, която ще показвам в София. Въпросът е, че човек се готви непрекъснато, за да може да е готов тогава, когато има покана или се почувства готов да покаже своите работи. Разбира се, на място, където те ще стоят добре. Най-важното, когато представяш един творец, е да познаваш философията му, да усещаш какво иска да каже с картините си. Всъщност от мен зависи дали аз правилно ще предам посланието за всички останали. Така че от тази гледна точка много лесно. Конфликти не мога да кажа, но разминавания в представата за мен, коя е най-добрата картина и коя е неговата най-добра картина.
Но общо взето винаги сме, така може да се каже, имаме баланс. Би трябвало художника като свободен артист да работи тогава, когато музата е с него и има настроение, и тогава наистина се получават много добри работи. Но ако чака само музата, нищо няма да се получи. Аз познавам такива колеги, които чакат музата цяла година и рисуват по две картини, от които едната е фалшива, и като продадат едната, не могат да си купат боите. А как ще живеят? Трябва, значи, работа. Всеки ден. И дори да не се получи както трябва на другия ден, последващия, понякога и 6 месеца се връщаш върху една и съща картина, но става работата. А когато тръгне работата, идва с самата работа, идва и настроението в момент, в който усетиш, че нещо се получава. И когато тръгне да се получава, идва и музата. Съвет като баща, Боже ми, дава ми е толкова много съвети и толкова много ми е прощавал, общо взето всичките. Може би, че първо трябва да бъда благородна, да не съдя хората. Защото моя скорпионски нрав, така, общо взето на моето поколение, ние сме малко осъдливи. А пък той ме е научил точно обратното, да се поставям в другата страна, да броя до 10 и тогава да съдя или да казвам моето мнение. Така че търпение и баланс. Човешките взаимоотношения, това винаги ме е вълнувало. И разбира се, основна тема е жената, защото жената е това, което вълнува най-вече художника и не само мене. Тя е била винаги музата на всички художници в техната работа. И при мен същото се получава. Даже мисля, че в много-много по-голямо степен от много други мои колеги художници, защото и секретаря на Съюза на художниците, когато ми е открила изложби на мои изложби тук в София и на други места, Георги Шапкаров ме е представил като любовния художник. Това е любовния художник. Най-добре художника наистина да е влюбен, а и той не е много трудно. Аз мисля, че по принцип артиста е перманентно влюбен във всяка хубава жена. И не само хубава, всяка чаровна жена. Всяка жена, която има излъчване, която носи едно богатство, всяка жена, която носи интелигентността, културата, което е едно друго умайване, не е оная сладката хубост. И поражда в твореца, в художника, любов, която ражда изкуство, което ражда любов.